Здравейте, отличници! Сега ще ви покажа как влизате и достъпвате до уроците, които вече сте платили. Ето това е сайтът на български език с отличен. Когато скролнете надолу, виждате съответните нива на курса. Можете да разгледате какво включва програмата на този курс, например B1, как е разделен по теми, какво има вътре като информация. И след вашето плащане автоматично получавате имейл, на който имате данни за вход, логвате се, влизате и вече имате достъп до вашата база данни. Да предположим, че сте избрали курс B1 ниво. Влизаме в профила. И тук излизат вашите програми, тези, за които сте заплатили. Отваряме и сме вече в първият модул. Всеки един модул съдържа видеолекция, работен лист към видеото с обобщение, нов речник към урока с нови думи, които вие можете да допълвате, лесна интерактивна игра и проверяваме знанията си с бърз тест с обяснения. Разбира се, по всяко време можете да ми пишете на който канал ви е удобно. Facebook, Telegram, Viber, ако имате въпроси. Вървите по тези лекции, вървите по това съдържание, минавате по този материал с ваше темпо. Гледате толкова пъти, колкото вие искате. Ето, например, отварям видеото. Пускате си го, повтаряте си го, можете да го слушате само като звук. В края можете да отбележите, че е завършено, за да не се връщате повече към него, или да го оставите незавършено, за да го погледнете отново. Работният лист към видеото, отваряте си го от тук, линковете са вградени, ето го работният лист. След това минаваме към речника и играта. Ето ги вградените линкове тук. Ето го упражнението. Отваряме как се нарича малкото и женското на мъжкото животно овен. Мъжкото животно е овен, женското е овца, малкото е агне. Правилен ли е този отговор? Поглеждам. Да, овца, агне. Множествено число, овце, агнета, овни. И тук имаме, проверяваме знанията си с бърз тест. Ето всичко това се съдържа във всяка една лекция, във всяка една тема, две такива цели части. Две видеа, два работни листа и така нататък. Ако искате, отбелязвате като завършен, ако не, връщате се към предходния урок от тук или продължавате към следващия урок. Всичко това е направено, за да ви е лесно, за да можете да вървите със собствено темпо, да правите упражненията тогава, когато имате време. Всеки вторник имаме среща за разговор. Разговорна среща, в която можете да поставяте вашите въпроси. Тогава ще говорим по темите, които са минали. Тогава ще попитате, ако имате да зададете някакъв въпрос. Желая ви успех и оставам на разположение, за да ви подкрепям в вашето учене на български език. Всичко добро!